Здравейте хора, здравейте и добре дошли в новото видео, кратко видео, където ще ви покажа новите коли, които ще бъдат добавени в играта и като цяло самите коли, които предстоят да бъдат добавени през следващите месеци на новата 2025 година. Така, първо виждаме, че през януари 2025 година 2025 година ще бъде добавено Пагани, ще бъде пуснато по договор Пагани Зонда кабриолетът обаче, което всъщност е много добра новина, защото може би или ще бъде новият топов двигател, или просто пак е от полза, пак е от наша полза, защото така ще може да го продадем, ще продадем двигателя и ще караме някакви пари. Виждаме, че ще добавят някакъв Бокстер. Не знам точно какво е това и не знам дали ще бъде топово, но щом е за парички жълти, едва ще бъде топово. Виждаме, че по-късно през януари ще има и гласуване за G-Swap. Това означава, че ще бъде добавена няколко кола и ще се гласува коя да бъде тя. Ще има няколко коли, които ще бъдат пуснати за гласуване, предполагам, в тяхната страница и да се гласува коя кола избира и накрая, когато колата бъде избрана, ще се добави в играта. Така, защото с това BMW на топ стоки на двигател положението е зле. Така, после виждам, че през февруари ще бъде добавено MB SLS AMG, не знам какво е това, за турнирния автосалон, може би ще се дуелира с Viper, не съм много сигурен. И по-късно ще бъде добавено гласуване и за T-Swap, като цяло за T-Swap и за T-Swap, където също както на същия принцип на G-Swap ще се гласуват няколко коли и правото за избиране ще бъде само единствено от играчите. По-късно в този месец февруари ще бъде обявен победителя от G-Swap и в началото на март ще бъде добавен в договорът за K-Swap или K-Stock ще бъде колата, която ще бъде добавена M2141. През февруари не знам дали ще имаме договор, това означава, че сигурно този договор за зондата ще бъде 60 дена, предполагам де. T-Swap, по-рано в март ще има T-Swap, където ще се обяви победителят от гласуването и ще има и гласуване за HashSwap, защото наистина не знам колко отдавна двигатели не се минат. Миналата година, по-точно тази година, много по-рано, още лятото, мислехме, че ще сменят, когато още портфолиото навлиза в играта и стана топово, мислихме, че ще сменят и двигателя на HashSwap, но не стана, затова сигурно на 70-80% съм сигурен, че ще бъде сега, защото няма кога повече. Така, това са нещата, които ще бъдат добавени през новата година до март месец. Искам да ви покажа откъде взимам тази информация. От Discord сервера, главният български Discord сервер на Drag Racing Street, където ще оставя линк в описанието. Тук виждате, че може да намерите всякаква информация за стейджове, за класове, разговори, тим компетични, предлагате или търсите отбор, тук ще качват постиженията си, тук има страхотни ливерите, има много сървъри. Тук виждате, че ако се активирате тази роличка, ще видите за известие на всеки път, когато остават 5 минути да започне дадения турнир, и маркета, когато остават 5 минути да се рестартира и да се обновят цените на продуктите там. Тук виждате купета Swap, момчетата обновяват всяка седмица купетата и ще може да гледате какви купета са били топовите за дадената седмица. Като виждате тук, тази седмица, до тази седмица, с изключение на тази седмица, тези купета са били топови за тези класове. Ще ви оставя линк долу, пак казвам. Може да влезете напълно безплатно за тези, които не знаят, защото имаше въпроси, които ме питахте налично за този
сървър. Има полезна информация тук, момчетата се занимават тук. Виждате, често качват правилните части за колите, как трябва да се карат. Тук, кога са турнирите, ако сте по-активни, може да влезете в сървъра и да разгледате турнирите. И тази табличка, която се качва от тях. Тук виждате видео за Stage 900 F-Swap, тук за Viper Swap. Има много различна информация, която може да ви помогне и по този начин да се развиете. Благодаря, че гледахте видеото, абонирайте се за канала и чао!